приоритетите ми са реалистични и необходими и трябва да бъдат изпълнени сега, защото от това зависят, има важни практически последици. Приоритетите, които сме си фиксирали извън текущата дейност, са 5 на брой. На първо място, законите по Националния план за възстановяване и устойчивост. България се е ангажирала по плана много от тези закони да бъдат приети до края на тази година. Парламентът ще бъде конституиран през месец октомври и няма да има много време, за да изпълни това изискване. Следователно, нашата работа е да подготвим нещата така, че политическите сътресения да не се отразят на темпото по изпълнение на плана. Нямаме повече никакво време за губене. Тези закони са абсолютно условие за втория транш на плащане, което представлява повече от 700 милиона евро. Сами разбирате, че това са средства и ресурси, с които не можем да си позволим да забавяме. В непрекъсната връзка сме с вице-премиера Пеканов по този въпрос. Той беше тук вчера в Министерството, така че работим много активно по него. Втори приоритет. Днес влизат в сила последните изменения на закона съдебната власт, с които на европейските делегирани прокурори се предоставя администрация. В това число регистратури и деловодство, и това е особено важно, защото така ще се изпълни изискването на съответния регламент, те да могат да работят независимо и самостоятелно. В качеството си на народен представител аз имах честта да подпомогна процеса по приемането на закона и сега е много важно да започнем и неговата ефективна реализация. За целта, съгласно заключителните разпоредби, Министерския съвет трябва да предостави на Висшия съдебен съвет сграда за европейските делегирани прокурори. В същото време, Висшия съдебен съвет също има работа, която да свърши. Трябва да се определи нивото на разпоредител на бюджетни средства, които ще бъдат тези европейски делегирани прокурори, да се обособят длъжности за съдебни служители и още няколко неща. В следващите седмици е крайно наложително да се направи решителна крачка за реализирането на проекта за строеж на нов затвор. България отчаяно се нуждае от такъв от години. Той е залегнал и в концепцията за наказателната политика на държавата и по него можем да се възползваме от десетки милиони по линия на норвежкия механизъм. Би било грехота, да не кажа по-силна дума, да се изпусне такава възможност. Между първата обществена поръчка, която се провали и днешния момент, има допълнителни осложнения. Или казано по-ясно, цените се повишиха на всичко. Това естествено ще доведе до преразглеждане на проекта по някои от неговите параметри, както и за пренасочване на средства по други пера от същата програма, работа, която вече е започнала. Защо това е важно да се направи още сега? Защото в края на този месец представители на Министерството на правосъдието имат среща в Норвегия по тези въпроси. И ние сме длъжни да поставим там както действията, които сме приели, така и реалистични срокове на изпълнение, за да не загубим тези средства. Това е и най-голямата поръчка, която планираме в следващите дни в Министерството на правосъдието. И за да гарантираме абсолютна сигурност спрямо нея, ще осигурим пълна прозрачност със всеки, който е заинтересован, медии, журналисти и други, достъп до документите, както и ще помолим Държавна агенция национална сигурност да изпрати представител, който да стане част от комисията по оценяване на офертите. Създаване на съвет за криминологически изследвания към Министерството на правосъдието. България е единствената страна в ЕС, а може би няма и много в света, в която такъв съвет не функционира, макар че страната ни има с какво да се гордее по отношение на науката криминология. Защо това е важно? Ефективното противодействие на престъпността е абсолютно невъзможно без задълбочен анализ на корените на тази престъпност. Всяка вечер в новините сме разтърсени от поредните издевателства и безчовечни действия, изнасилвания, убийства и други. И паралелно с реформата на правоохраняващите и правоприлагащите органи, ние трябва да създадем място, където научно да бъде подобряван и наказателния закон.
Тук спешността не подлежи на доказване, тъй като всеки забавен ден се измерва с жертви. Твърдо сме решени да поставим основите и да задействаме този съвет. Последно, но не на последно място, като приоритет. Темата Шенген. През последните години в обществото ни затихна тази тема, а това е въпрос с огромно значение. Огромно практическо значение за всеки български гражданин и за бизнеса. И много важно политическо значение с оглед още по-дълбоката интеграция на България в Европейския съюз. Защо повдигаме темата сега? Поради простата причина, че през есента предстои проверка на техническата готовност на България за присъединяване към Шенгенското пространство. И докато МВР има отговорност за тази част, техническото обезпечаване, то Министерството на правосъдието и Министерството на външните работи има много какво да направят, за да се реши най-сетне този въпрос, така както и Европейския парламент и Европейската комисия препоръчва от години да бъде решена, именно с приемането на България в Шенген. Затова ние решихме да поставим отново в дневния ред български и европейски тази тема. Има няколко аспекта на притесненията на исканията на служителите на главните дирекции. Един е този, който вие казахте. Това е бюджетен въпрос, който сам по себе си ние не можем да решим. Но ангажирахме наистина много сериозен диалог. Очаквам в близките дни, най-вероятно на следващото заседание на Министерски съвет, да бъде отпусната допълнителна сума към Министерството на правосъдието с оглед на заети щатни бройки, които не са били обезпечени парично досега. В диалог с синдикатите ще се опитаме тази сума да бъде разпределена по възможно най-ефективен начин, това едно. И продължаваме и работата в контекста на логиката, че пари се дават срещу реформи, така че за да повишим и ефективността, не само добрите условия на труд, но и ефективността на тази работа. Това е много важен за нас въпрос. Наистина искаме да докажем на практика, че тези проблеми се решават чрез диалог и те могат да бъдат срочно, бързо и ефективно решавани. Надявам се наистина следващите дни да имаме какво да ви кажем. Надявам се най-много синдикатите да имат какво да ви кажат по този въпрос.